Празникът въведение Богородично в храма или Денят на християнското семейство. Дали знаем за него ей така, от обща култура? Дали го празнуваме като вярващи? Или го отбелязваме, защото някой по-силен е решил, че трябва този празник да се отбелязва? Така или иначе, 21 ноември. Знаете ли какво празнуваме на 21 ноември? Нямам представа. Не, откровено казвам. Нямам представа. И аз също. Не сме много по си изявите, ама... Не мога да се сетя. Неудобно ми е. 21 ноември? Не. Не. Ваканция. Стига. Много бързо, съжалявам. Не. И не се сещам. Не се сещам. Подвеждаш въпрос. Да, въведение Богородично. Нещо такова беше. Не, аз нямам представа, не. И Деня на българското семейство също имаше нещо подобно. А знаете ли кога е Деня на християнското семейство? Там някъде около 20 беше, да. Така по спомени. Не, че го знам по-рано по телевизията, нещо съм чувал. Не. Мисля, че и Коледа. Ние не сме го чували, защото не сме го учили явно. Не, аз не помня да съм го учила. Деня на християнското семейство. За мен е Коледа. Бъдни вечер, Коледа. Бъдни вечер специално е Деня на семейство. За мене. Ние, когато сме почивка и не сме на работа. Аз знам някои празници на мухамеданите, на Буда. Следва ли да честваме Денят на християнското семейство? И ако да, как? Ако вярват в семейството и в истинността на едно семейство, може да уважават този празник. А вие вярвате ли? Вярвам. Вярвам в семейството. В празник. Вече всеки се преценява да празнува или не, но аз вярвам в семейството, да. Който желая да го празнува. Смисъл въпрос на избора. За семейството е важно да има стабилност. Стабилността има всеки ден. Не си ли я отвоюваш, няма стабилност. Значи всеки ден е празник за семейството. Знанието, било за празник или за каквото и да било, със сигурност има няколко причини. Незнанието вероятно повече и по-дълбоки. Какво знание обаче трябва да имаме ние за семейството си? И откъде трябва да дойде това знание? Не е ли всъщност нашето семейство, там където израстваме, мястото където трябва да научим какво е това семейство и защо?